С оглед на последната загуба тук от Славия, мисля, че имаше малко напрежение в мачетата, малко нервни бяха първото по време. Искахме бързо да вкараме гол, не се получи, но мисля, че второто по време всичко се дойде на местото и с малко по-голямо търпение, с малко по-добра тактическа дисциплина са. Съвсем закономерно спечелихме. Пак казвам, не ни интересува играта. Ясно е, че имаше напрежение в момчетата, аз го усещам това, но в края на краищата пък в този турнир най-важни са крайните резултати. Вътрешно аз оставам с убеждението, че нашия отбор може по-добре, но в крайна сметка срещу нас беше отбор, който е претенден за титлата в България, доста добре организиран. И в крайна сметка индивидуалната класа на тяхните футболисти се каза думата. Мога да поздравим Берое. На моменти се получаваше това, което изискаме ние. На моменти се получава, имаме още много неща, които трябва да работим. Но приемаме всичко нормално. Живота продължава. Все пак Берое е един от основните отбори в България.